Това ще е първият метод, който ще пробваме за тази година. Сигурно са ви излизали такъв тип видеа, като това и това, като реших да пробвам и аз да създавам такъв тип съдържание и да видим докъде ще стигнем в рамките на един месец, като всяка седмица ще качвам резултата от предходната седмица, като сега ще покажа как ще създадем канала. И ето тук вече сме в страницата за създаване на канал, като тук натискаме Create New Channel и съм измислил вече, понеже темата ни на канала, нишата ни ще бъде игри и ще го кръстим Subminers, понеже идеята ми е да бъде изцяло свързана с Minecraft, понеже това е една от много играните игри в момента и ще бъде завладяваща и интереса за гледане. Като сега идваме в ChatGPT и му казваме: направи ми лого за... И сега го чакаме да го създаде. И ето вече имаме лого, като сега ще го накараме и да ни измисли промпт, който да създадем с AI, който да бъде прочетен, та да може да направим глас, субтитри, видео. Добре, сега имаме скрипта и идваме в 11 Labs и натискаме първия линк. Сега тук поставяме нашия промпт и избираме глас. Добре, това ще е гласа. Проверяваме и натискаме Generate Speech. Добре, върши работа. Сега идваме долу и го теглим. Сега идваме тук и също даунлоудваме и логото. Натискаме YouTube. Идваме на профила. Сега, след като сме в профила, натискаме тук на Upload и Download и избираме снимката. Идеално съвпада, поставяме я, натискаме Publish и сме готови. Сега, след като стигнахме до тук, влизаме в Minecraft. Сега, след като сме в Minecraft, натискаме Single Player, натискаме Create New World, като ще го кръстим с Miners, да знаем за какво става. Натискаме Creative, Peaceful и натискаме Create New World. Вече като сме в него, отиваме да потърсим подходящо за нашата цел място. И ето, след търсене намерихме идеално място, като сега слизаме на земята. Натискаме F3 и F4, т.е. F3, сега F3G и избираме някакъв материал. Ето така, например. И го ограждаме. Сега, след като го обградихме, идваме да го запълним с насякъде да е едно ниво. Сега, след като го запълнихме, идваме, избираме Netherite лопата, имаме един Anvil, избираме Unbreaking, понеже ще чупи много, и я слагаме. Ще я кръстим да привлича повече внимание. И сега правим така. F3G махаме бордерите. Наставяме на Creative, на Survival. И сега натискаме F5 и
И на нас ни трябва общо взето това. Спираме и левкаме. Влизаме в CapCut и импортираме видеото, което създадохме току-що. Ето го. Поставяме го. Сега го селектираме. Променяме на 3:4. Добавяме така. И сега импортираме и звукът. И забелязваме, че видеото ни е малко по-дълго. Затова ще го намалим. Сега идваме тук на Captions. Избираме темплейт, някой, който ни харесва и е безплатен. Избираме, например, този и натискаме Generate. И сега вече имаме готово видео. И ето, и сега го експортираме в някоя папка. Избираме и го теглим. Сега, след като се експортира, идваме в Create, Upload Video, Select File и качваме клипчето. Сега, след като е създадено клипчето, измисляме някакво име, като например това. Сега напишем описание, което ще заимстваме, нали, с информацията, която е в самото видео. След това няколко ентера и почваме да пишем хаштагове. Сега, след като имаме хаштаговете, идваме надолу, натискаме, че не е създадено за деца. Идваме още надолу, избираме Gaming и пишем името на играта, а именно Minecraft. С малко по-нагоре и пишем пак ключови думи. След това продължаваме и натискаме Public и го насрочваме за днес в 7 часа, понеже така ще излиза на най-много хора. След като е готово, го виждаме тук и ще се видим в следващия епизод, който ще е следващата седмица, след като видим какъв ще е резултата от една седмица качване на YouTube шортове.